Сега ще ви покажа опит, свързан с силите на течността. Една от тези сили е гравитационната. Това е сила, която придърпва всички обекти към центъра на Земята. Друга сила е атмосферното налягане. Това е натиска, оказан от атмосферата върху единица земна повърхност. Атмосферата е неконстантна величина, което означава, че може да се променя постоянно. И сега продължаваме с опита. Взимаме две чаши, в едната сипваме вода. Поставяме сламка във водата и издърпваме нагоре. Виждаме, че водата не се задържа в сламката. Това е така, защото налягането в сламката и атмосферното налягане са равни. При повторно слагане на сламката във водата, затискаме върха на сламката и издърпваме нагоре. Водата в сламката се задържа. Това е така, защото налягането в сламката е по-ниско от атмосферното налягане и се получава вакуум. Сега месим сламката в другата чаша и отпускаме върха на сламката и водата изтича. Това е под силата на гравитацията. Сега да повторим.